Добро утро, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Честит празник в днешният неделен ден. Заедно ще проследим тържественото богослужение за неделя сиропусна, сирни заговезни. С този неделен ден започва началото на Великия пост. На Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Чухме началния възглас от отец Николай Георгиев за началото на Светата Богослужба. Следва Великата Ектения. Светата литургия се предстоятелства от отец Николай Георгиев в съслужение с други четирима духовници от храмовото свещенство. Великата ектения изпълнява диакон Юлиан Периклиев. А в днешния ден отбелязваме и паметта на свети Серафим Софийски чудотворец. Един съвременен православен светец, чиято канонизация беше извършена в началото на 2016 година и от тогава неговата памет е включена в църковния календар. Всяка година на 26 февруари се отбелязва неговия празник. А в центъра на храма виждаме поставени за поклонение светите мощи на свети мъченик Неофит, духовен покровител на негово светейшество, българския патриарх и софийски митрополит Неофит. Преди два дни, на 24 февруари, се изпълниха 10 години от избора и интронизацията на негово светейшество, българския патриарх Неофит. И затова в митрополитската катедрала все още са поставени за поклонение, молитвено поклонение и благопожелание за здраве и дълголетно служение на негово светейшество, българския патриарх и софийски митрополит Неофит. Защото на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, подобава всяка слава, чест и поклонение сега и винаги и во веки веков. Днешната неделя също така се нарича и неделя на всеопрощението, защото по древна църковна традиция в днешния ден се извършва взаимното опрощаване между християните преди началото на Великия пост.
Следва малката ектения. Чуваме как църквата с тези ектени измолва всички духовни блага и благословения от Бога. Духовните получения за началото на поста се съдържат и в евангелското четиво, което ще чуем. Евангелието за прошката и за начина на изпълнение на поста като духовна аскеза, като духовна дисциплина. А също и в апостолското послание на апостол Павел до римляните. Чухме в изпълнение на църковния хор химна Единородния Сине и Слове Божие. Следва малката ектения, която отново чуваме в изпълнение на дякон Юлиан Периклиев. Сега и винаги во веки веков. Сега след тези възгласи на свещенослужителите следва изпълнението на малкия вход. Малкия вход изобразява излизането на обществено служение на нашия Господ Исус Христос и възвестяване на Неговото благовестие, на Евангелието за Царството Божие и спасението на човешкия род. Според някои духовни учители на църквата, също така този малък вход с светото на престолно Евангелие, което съдържа учителните четива за всеки един неделен ден, за всяка възкресна божествена литургия и за всеки празник, изобразява също така и идването на Спасителя на земята, въплъщението на Сина Божий за спасението на човешкия род. То се извършва по време на първата част от Святата Божествена литургия, наречена Литургия на Словото. Свещенослужителите изпълняват песнопението «Елате да се поклоним и да паднем пред Христа, нашия Бог». Спаси ни, Сине Божий, Ти, който възкръсна от мъртвите, спаси нас, които Ти пеем Алилуя.
Сега чуваме отново църковния хор да изпълнява този антифон, това антифонно песнопение. Спаси ни, Сине Божий, Ти, който възкръсна от мъртвите, спаси нас, които Ти пеем, алилуя. Чинопоследованието и песнопенията в катедралния храм са според древната традиция на Константинополския храм Света София, където много тържествено са изпълнявани всички тези песнопения. Сега чуваме неделният възкресен пропар. Сега се изпълнява песнопението в чест на Свети Серафим Софийски Чудотворец, празнувания светия в днешния ден. Свети Серафим Соболев, архиепископ и предстоятел на руските църковни общини в България след болшевишката революция на руските емигранти, е много почитан православен духовник, който е погребан в криптата на руския православен храм Свети Николай, Мирликийски Чудотворец, и прославен с множество чудеса, изцеления на вярващите, което послужи като основание и за официалната църковна канонизация на този съвременен духовник от 20 век, завършил земния си път през 1950 година на днешната дата, 26 февруари. Чухме сега и чуваме тропара на Света Неделя, на храмовия патрон. Света Неделя, която е покровителка на столичната митрополитска катедрала. Църковният хор изпълни и песнопението за свети крал Стефан Милутин, чието свети мощи се покоят и почитат в храма Света Неделя също. Виждаме как песнопенията в посоледованието на Святата Божествена литургия, на това празнично богослужение, се изпълняват
от хора на свещенослужителите в Светия Олтар и от църковния хор от балкона в храма по една древна традиция на така нареченото песенно азматично последование, която е характерна за столичните катедрални храмове в православната църква. В някои храмове целият Божий народ и в манастири цялото монашко братство изпълнява песнопенията, а в други катедрални и енорийски храмове църковния хор от името на вярващия Божий народ. Сега следва изпълнението на Три светата песен. Три святое на църковнославянски или трисагион на гръцки език, което се изпълнява трикратно. Но сега отново ще чуем как църковния хор и свещенослужителите се редуват в така нареченото антифонно срещу положно изпълнение на песнопението, с което целият храм се изпълва с молитвените словословия и създава тази тържествена атмосфера на църковното богослужение. Чуваме и виждаме как става това последователно редуване на песнопенията. Това песнопение Три святое е въведено също в Константинополския храм, столичната катедрала Света София през 5 век след времето на Свети Йоан Златоуст. При столичния патриарх Прокъл, Свети Прокъл Константинополски. Както и тези възгласи: Господи, спаси благочестивите, които са били свързани с столичното катедрално тържествено богослужение. В този момент е пристигал и е бил посрещан и императора с неговото семейство и неговите приближени. И духови Твоему в прокимен глас осми, въздавайте оброци на Господа нашия Бог и ги изпълнявайте,
знае него в Юдея Бог, велико е неговото име у Израиля. Премудрост! Ще се чете из посланието на святия апостол Павел до римляни. Да внимавам! Братя, сега е по-близо до нас спасението, нежели когато повярвахме, нощта се превали, а денят се приближи, да отхвърлим прочие делата на мрака и да наденем оръжието на светлината, като в ден да се държим благоприлично, без да се предаваме нито на срамни гущавки и пиянство, нито на сладострастие и разпътство, нито на раздор и завист, но облечете се в Господа нашего Исуса Христа и грижите за плътта, не превръщайте в похоти, немощният във вярата, приемайте без приперни съмнения. Един вярва, че може да яде всичко, а немощният яде зеленчук. Който яде, да не презира оногова, който не яде, и който не яде, да не осъжда оногова, който яде, понеже Бог го е приел. Кой си ти, който съдиш чужди слуга пред своя господар, стои той или пада и ще бъде изправен, защото Бог е мощен да го изправи. Чухме това послание на апостол Павел от 13 глава на посланието до римляните, което е свързано и с поученията за началото на Великия пост. Бог по молитвите на святия славен си хвален апостол. А сега ще чуем и евангелското четиво от Евангелието според Матей. Господ Бог и наш Исус Христос. Амин. Евангелието според Матей, 6 глава, от 14 до 21 стих, съдържа това поучение на Спасителя за прошката и за поста. Се чете от Светото Евангелие според Матей. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме, рече Господ, ако простите на човеците съгрешенията им, и вам ще прости Небесният ви Отец. Ако ли не простите на човеците съгрешенията им, и вашия Отец няма да прости съгрешенията ви. Също, кога постите, не бивайте намръщени като лицемерците, защото те си правят лицата мрачни, за да се покажат пред човеците, че постят. Истина ви казвам, те получават своята награда. А ти, кога постиш, помажи главата си и уми лицето си, та да се покажеш, че постиш не пред човеците, но пред твоя Отец, който е на тайно, и твоят Отец, който вижда в скрисно, ще ти въздаде наяве. Не си събирайте съкровища на земята, дето ги яде молец и ръжда, и дето кръци подкопават и крадат, но събирайте си съкровища на небето, дето ни молец, ни ръжда ги яде, и дето кръци не подкопават и не крадат, защото където е съкровището, там ще бъде и сърцето ви.
чухме тези думи на Спасителя, които имат отношение както към взаимното прощение, така и към начина на поста. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обични Господа, брати и сестри, стремежът ни към богоуподобяване е една от нашите най-основни цели. Най-много може да се уподобим на Бога, ако подражаваме в това да прощаваме. Както величието на Бога е без подобие, така и милостта му е без мярка. И неговата прошка към нас е най-силното оръжие. Ако ние можем да го направим към нашите братя, ще се богоуподобим. Ето днешният откъс на Евангелието ни говори съвсем конкретно за това. Може би вероятно ще чуем толкова ясен, директен и конкретен текст, както днешният. Малко след като дава Господната молитва Отче наш на своите ученици и на народа, Господ ни дава и това поучение. Но го дава в множествено число, както е в Господната молитва. Прости ни, дай ни. Така и тук казва, ако простите на човеците прегрешенията им, тогава вашият Небесен Отец ще ви прости. Като че ли няма друга по-силна и по-голяма спойка в това да ни направи брати и сестри, отколкото това пожелание и това говорене в множествено число. Вие, които сте мои, бъдете истински, бъдете брати и сестри, прощавайте. И тъй като след това следва заповедта за поста, той се обръща директно към всеки един от нас, към мен, към тебе и казва, а ти кога постиш, не бъди като лицемерците. Защото обично в Господа, брати и сестри, ще цитирам Свети Йоан Златоуст, той казва така: ето познавам някои, всъщност не, познавам мнозина, които лицемерно постят. Постят за пред хората, обличат одеждите на постещите, а в същото време на скришни на постите. И каква по-голяма измама от това има и за Господа, и за себе си, защото правейки лицата си тъжни, те получават своята награда. Всички ги поглеждат и ни въздават за нещо, което не съществува. Ето тази голяма измама към себе си не бива да допускаме. Ако си дадем сметка каква голяма радост има в това, че можем да постим, ще постим усърдно. Всички познаваме мнозина, които поради заболяване нямат тази възможност. А ако нямаме здраве, нямаме сила в себе си, какво да въздадем Господу? Какво да откъснем от себе си и какво да му дадем, ако го нямаме? И ето, слава Богу, имаме здраве в себе си, имаме сили. Нека да се опитаме да постим, да постим с радост, да постим усмихнат, да постим духовно, първо прощавайки на всеки един и след това принасяйки Богу плодове, които Той харесва за нашето спасение. Защото не можем да измагаме Господа. И заповедта е директна. Ако простите, Господ ще ви прости. Ако не, няма да ви прости. И всъщност ние стоим и използваме свободата на волята си, за да изберем, ще го направим или не. Но аз ви окуражавам обични от Господа, брати и сестри, днешния ден, неделя си опуста, когато е денят на всеопрощението, нека да принудим себе си да простим. Като замисляйки се какво означава да простим, да върнем състоянието на любов и взаимност от преди случката на греха. Всеки със всяки някой някога се е карал по някакъв начин, нагробила някого. Да се опитаме да възстановим нашето отношение към ближния от времето преди греха. Това да ни бъде отправната точка. Нека чрез това помирение към Господ и към ближния встъпим уверено в поста, да бъде за слава Божия и за наше душевно спасение. Проси и се моля благословението Господне и неговата велика милост да бъде върху вас, домовете ни и чадаве ви сега и веки. Чухме проповедта на отец Николай Георгиев върху днешното евангелско четиво за прошката, взаимното опрощение и поста. Духовни получения, които църквата е определила като наставление за вярващите християни в началото на Великия пост. Господи, помилуй!
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Можете се молим за благочестивия православен български народ и за христолюбивото наше воинство, за тяхната мощ, победа, превъртване, мир, здраве, спасение. И най-вече нашия Господ Бог да им помага и съдейства за всичко. Сега след евангелското четиво тази ектения се нарича сугуба ектения, усилно моление. Ще се молим за светейшия наш отец Неофит, митрополит Софийски и патриарх български, за нашите братя свещеници, свещено монаси, свещено дякони и монаси и за цялото наше братство Христа. Господи, помилуй, Господи. След тази ектения започва литургия на верните, втората тайно извършителна част от Светата Божествена литургия. За блажените и незабравими съзидатели на този свят храм, православните погребани плодочинно тук и насякъде, за всички по-рано починали наши отци и братя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Спасение, посещение, прощение и освобождаване греховете на Божиите ръби, всички благочестиви православни християни, които живеят и пребивават в тази енория и в този град, настоятели ти и братята на този свят. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за дарителите и добротворците в този свят и всечестен храм, трудещите се, пеещите и присъстващите люди, които чакат от Теб, велики и богати. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух въздаваме слава, сега и винаги, и во веки веков. Тук в този момент в древната църква оглашените, подготвящите се за свето кръщение, са излизали в притвора на храма и в кораба, в централния кораб, са оставали само верните, кръстените и миропомазаните християни. Защото с херовимската песен, която следва, и с великия вход, с пренасяне на даровете и принасянето им на Светия престол за тяхното освещаване, започва тайно извършителната част на Светата Божествена литургия. Виждаме в момента как свещенослужителя, който предстоятелства богослужението, чете тази молитва, по време на която църковния хор или Божия народ изпълнява песнопението и же херовими, в което се казва, че всички вярващи, верните, тези, които участват в извършване на тайно извършителното свещено действие по претворяването на принесените хляб и вино и освещаването им и явяването им като истинско тяло и кръв Христови, в този момент трябва да застанат пред Бога и пред Божия престол по таинствен начин, да изобразяват ангелските чинове на небесата, които също славословият Светата, Животворяща и Неразделна Троица. И виждаме как свещеникът трикратно с издигнати към Бога ръце извършва тази просителна молитва и благодарствена молитва и
славословие към Бога, с която започва и тайно извършителната част на Светата Евхаристия, тото таинство Евхаристия, което е в продължение на Тайната вечеря и в изпълнение на думите на Спасителя към Неговите апостоли, техните ученици, епископи и пресвитери, да възпоменават в неделния ден, деня на Светото Възкресение, да възпоменават делото, спасителното, изкупителното дело на Сина Божий Исус Христос, с такава благодарствена служба и с извършване на преумяването на хляба, таинството на тялото и кръвта Христови, така както Спасителя на Тайната вечеря е утвърдил, учредил за първи път това таинство и е причастил апостолите преди да предаде своето пречисто тяло на кръста като изкупителна жертва за спасението на човешкия род. Текста на песнопението Иже Херувими се казва в превод от църковно-славянски език богослужебен, на който се изпълнява песнопението и се извършва богослужението много често. Ние, които таинствено изобразяваме херувимите и пеем Трисветата песен на Животворящата Троица, нека сега да отложим всяко житейско попечение, всяка житейска грижа, за да може с чисто сърце да издигнем умовете си към Бога, както се казва по време на Евхаристийния канон, и да благодарим на Господа. Тази служба, затова се нарича и Света Евхаристия, благодарствена служба, защото тя е израз на благодарението на църквата и на вярващите християни за дъра на спасението, извършено от Исус Христос на кръста. Сега виждаме извършването на Великия вход. По време на Великия вход свещеникът заедно със своите събратия пренася подготвените дарове, хляба и виното по определен начин по време на проскомидията, на подготвителната част на Святата Божествена литургия. Светата чаша, в която е подготвено виното, което ще бъде осветено, и дискуса с хляба във вид на агнец. Всички благочестиви български царе, да помине Господ Бог в своето царство, сега винаги и във вечни векове. Блаженно починалият Успоритель наш император Александър Николаевич и всички войни паднали на бойното поле, за освобождението на Отечеството ни да помене Господ Бог в своето царство, сега винаги и във вечни векове.
чуваме поменаването на българските предстоятели на църквата. Всички от векове починали архиереи, ереи, дякони монаси, благочестиви християни, сродници наши, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги, во веки веков. Ктиторите, дарителите, благокрасителите, предстоятеля на този свят храм, да помене Господ Бог в своето царство, сега, всякога и винаги, во веки веков. Братята и настоятелите на този свят храм, вещите, трудещите се и молещите се в него, вас и всички благочестиви и православни християни, да помене Господ Бог в своето царство, сега и всякога и во веки веков. Свещено иконоборство, ереството, свещенство, чухме поменаването на всички християни, предстоятели, духовници, на всички войни, които са положили живота за спасението на нашето отечество. По време на Великия вход с този помен се разкрива това поменаване на земната и небесната църква, се разкрива единството на Вселенската църква, съборното единство на църквата тук на земята и на небесата в небесното царство. Единството между земната странстваща църква и небесната тържествуваща църква в Божието царство на славата. С което това таинство на Святата Евхаристия разкрива и пълнотата на самия духовен и благодатен живот същото Христос на църквата като тяло Христово. Сега чуваме просителната ектения за вече пренесените и предложени на Святия престол дарове. Тази част от Святата литургия се извършва предложението, пренасянето и поставянето на даровете на Святия престол и в Святия алтар, след което ще се извърши възношението, въздигането и предлагането пред Бога на принесените дарове, за да бъдат те осветени и претворени като истинско тяло и кръв Христови. Даване от нашите грехове и прегрешения от Господа да просим. Подай, Господи! Доброто и полезното за душите ни и мир за света от Господа да просим. Подай, Господи! Да завършим останалото време от нашия живот в мир и покаяние от Господа да просим. Християнски свършек на живота ни безболезнен, непосрамен мир и добър отговор пред страшното Христово съдилище да просим. Подай, Господи! Като поменем за всички свети, през Светата Пречиста, преблагословен, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека си ми себе си един друг и целият наш живот на Христа Бога да проклетем. Господи, чрез светлите на Твоя единороден Син, с когото
Отче благословен, заедно със свети благия и утрящия Твой дух, сега и винаги, и во веки. Амин. Да възлюбим един другиго, за да изповядаме в единомислие Отца и Сина и Светия Дух, единосъщната и неразделна Троица. В този момент се извършва така наречената целувка на мира между свещенослужителите в Светия Лотар, които целуват един на друг ръцете и раменете си като носители на свещения сан и свещеното служение. А вярващите също изпълняват заедно символа на вярата. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи от тясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме, и го славим наравно с Отца и Сина, който е говорил чрез пророците в една свята, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Чухме Никел, цариградския символ на вярата, който съдържа 12 члена, 12 истини на православното вероучение и на изповеданието на вярата на църквата. И сега от този момент започва евхаристийния канон, светото възношение, когато принесените дарове, които по време на изпълнението на символа на вярата вече са открити, с всички вас. Свещеникът благославя вярващите, като ги осенява със Светия кръст, кръстообразно. Сърцата си нагоре. Виждаме вече открития потир, светата чаша и дискуса с агнеца, които изобразяват Христовото тяло, което е положено в гроба, но с откриването му се възпоменава вече и възкресението, с възношението и възнасянето на Христос с възкръсналото си тяло на небесата. А небесните сили пеят, възкликват, възгласят, победна песен ми казва.
с възкресението и възнесението нашия Господ Исус Христос е победил смъртта и греха, въздигнал е човешката природа и седейки отясно на Отца в Божието царство, се е възцарил като вседържител. Всички тези събития от свещената история на спасението от Новия Завет се възпоменават в последованието на Светата Божествена литургия. Сега чуваме установителните слова, изречени от Спасителя на Тайната вечеря, с които Той е учредил това таинство, таинството на Святата Евхаристия. Пийте от нея всички, това е моята кръв на Новия Завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. С тези думи свещеникът започва самото тайно извършително свещено действие, когато се възпоменават думите на Спасителя от Тайната вечеря. За всички и заради всичко. След възпоменанието, анамнезис на гръцки език, беше извършено и възношението, това въздигане на даровете към Божия престол. А сега по време на това песнопение Тебе поем, Тебе благословим и молим Ти се, Боже наш. Свещеникът, виждаме, трикратно с издигнати към Бога ръце призовава слизането на Светия Дух по време на така наречения епиклезис, епиклетична призователна молитва за претворяване и освещаване на предложените, принесените и възнесените дарове и превръщането им по таинствен начин чрез действието на благодата на Светия Дух в истински тяло и кръв Христови. Ето видяхме с този акт на кръстообразното осеняване на светите дарове в дискуса, поставени на дискуса и в Светата чаша, и чрез тази молитва, която свещенослужителите принасят смирено и за себе си, за целия Божий народ и за предложените дарове, да бъдат те осветени и представени, явени вече като истинско тяло и истинска кръв Христови, според вярата и учението на църквата, се извършва и самото таинство на претворяването им по време на Светата Евхаристийна служба.
между първите, помени Господи, Светейшия наш Отец Неопит, митрополит Софийски и патриарх български, когото си подарил на Твоите свети църкви в мир, невредим, почитан, здрав, дълбоденствен, за да преподава вярно Словото на Твоята истина. Сега отново чуваме поменаването и молитвата за предстоятеля, Негово Светейшество. И дай ни се ни усещаш едно сърце, да славим и възпяваме си честното и великолепно Твое име. Твоя Сина и Светено, сега и винаги и во веки веков. Бъдат милостите на великия наш Бог и Спасител Иисус Христос с всички вас. Сега молитвите продължават с благодарност към Бога. За принесените и вече осветени драгоценни дарове, за да спросят вярващите Божията благодат, Божията милост. Да ни изпрати Божествената благодат и да на Светия Дух на Господа да се помоли. Бавим ние от всяка скръп, гнява, дай нужда на Господа да се помоли. Господи, помилуй! Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй! Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен от Господа да проси. Пазител на душите и тела, иду от Господа да проси. О, дай Господи! Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения от Господа да проси. Прощение и освобождаване от греховете и прегрешенията ни, за това се моли църквата. Чрез светите дарове да бъдат осветени и очистени душите и телата на вярващите християни. Да се удостоят със всяко добро и полезно даяние, всеки добър дар, слизащ свише от Отца на светлините. Безболезнен, непосрамен мир и добър отговор пред страшното Христово съдилище да проси. О, дай Господи! Изпросихме единството на вярата и общение със Светия Дух. Нека сами себе си един други, и целият наш живот на Христа, Бога да даде. В Светата Евхаристия се реализира единството и пълнотата на вярата на християните и на църквата в общението със Светия Дух. Да се осмеляваме да призоваваме Тебе, Небесния Бог Отец, и да казваме. Сега следва молитвата Отче наш, която ще бъде изпълнена от църковния хор. Oh,
Цитата Божествена литургия има и благодарствен характер за всички Божии благодеяния, които ние изпросваме и получаваме от нашия Небесен Отец. Особено важни в този неделен ден, неделята на всеопрощението, са думите от молитвата Отче наш, обърнати към Бог Отец: прости нам дълговете ни, както ние прощаваме на своите длъжници. Сега с този призив да внимаваме, светинята е за светите. Започва приготвянето, приготовлението на светите дарове за причастие. Като осветения агнец се раздробява и частици от него се поставят в светата чаша, за да бъдат представени светите дарове и за причастието на верния Божий народ. А към осветените дарове се добавя топла вода, виждаме в момента, така наречената теплота, което вече изобразява присъствието на благодата на Светия Дух в осветените дарове, чрез които се очиства, освещава, просвещава и обновява човешкото естество на причастяващите се верни Христови последователи. Затова и църквата приема това таинство като най-великото църковно таинство, тъй като се извършва от цялата църква и то е в сърцевината на духовния живот на вярата, като едно осъществяване в пълнота на приобщаването на християните към благодатния живот на църквата. Виждаме този момент на поставянето на частиците и също така в момента подготвянето на така наречените запасни дарове за така нареченото сухо причастие или преждеосвещени дарове. Тези няколко агнеца, които са осветени на днешната Света Божествена литургия и потопени в осветеното вино, в светата кръв, се изсушават и се поставят в дарохранителницата. Виждаме как в момента се поставят в отделни дарохранителници и по време на Великия пост, който следва от утрешния ден, се извършват в богослужението на църквата така наречените преждеосвещени свети божествени литургии, т.е. по време на тези последования не се извършва претворяване на хляба и виното в тяло и кръв Христови, а се използват тези предварително осветени, затова се нарича и прежде осветена или литургия на прежде освещените дарове,
можахме да видим в момента как се приготвят тези предварително осветени дарове, които след това се използват по време на Великия пост в сряда и петък. Сряда и петък, когато според църковния устав по време на поста за укрепване на вярващите в техния духовен подвиг се използват тези предварително осветени дарове. Сега виждаме в стенописа на светия алтар, в апсидата на светия алтар, причестяването на апостолите, сам Христос извършва причестяването на верните, като Той дарява своето тяло и кръв. Като божествени дарове за живота на света, за укрепване на душите, изцеление на душите и телата. Църковния хор изпълнява така наречените причастни песнопения, докато в светия алтар свещенослужителите по установения от църквата порядък, според тяхното старшинство, се причастяват, приемат светите дарове. През това време в последованието на Светата Божествена литургия се изпълняват специални песнопения в големите катедрални храмове. Това се нарича също и хоров концерт, както чуваме в момента. Докато пък вярващите християни, Божия народ, очаква явяването на светите дарове и призоваването към причастие на верните християни. В този момент, както виждаме, е поставена и завесата на царските двери. А на завесата е изобразен Исус Христос като велик архиерей, който според учението на църквата едновременно принася себе си и извършва това таинство, т.е. той е принасящ и принасян едновременно като агнец Божий, който дава себе си за избавление, за опрощаване на греховете на света, но също е и първосвещеника, великия архиерей, почина на Мелхиседек, както се казва в новия завет, новозаветния първосвещеник, който учредява таинството на новия завет, на тайната вечеря, с думите: това е моето тяло, това е моята кръв, това е таинството на новозаветната църква, на новия завет, и затова тази Господня трапеза е същинското сакраментално действие, свещено действие, което привлича и предоставя на вярващите освещението, освещаващата благодат на Светия Дух чрез приобщаване към светите дарове, осветените тяло и кръв Христови.
вярващите християни се подготвят с молитва в този момент. Те произнасят своите предпричастни молитви в очакване на явяването на светите дарове, когато свещеника с думите със страх Божий, вяра и любов пристъпете, ще призове вярващите да пристъпят към приобщаването със светите тайни. Църковните песнопения, така наречените причастни песнопения, също разкриват смисъла и значението на това таинство, както и учението на църквата за благодатните дарове на освещение, изцеление и залога за спасение и вечен живот, които се даряват на вярващите чрез таинството Евхаристия, таинството на благодарствената жертва и на приобщаването с Христовите тяло и кръв. Песнопения, цялата иконографска програма на православния храм има връзка с това таинство и със Светата Божествена литургия, защото разкрива в образи, в молитвословия, в химнографски произведения, пълнотата на църковното учение и пълнотата на духовния живот на християните в благодатното лоно на църквата като тяло Христово. Виждаме това изображение на Света Богородица, ширшея небес или знамение, което изобразява момента на боговъплъщението, приемането на Сина Божий, както е казано, който заради наш човечество и нашето спасение се въплати от Светия Дух и Дева Мария, възприемането на човешката природа, съгласието на Света Дева Мария да стане майка на Сина Божий, да предостави своето човешко естество за тайната, великата тайна на благочестието, за въплощаването и въчовечаването на Сина Божий. И затова това иконографско изображение се поставя в православните храмове, винаги в светия олтар, в олтарната апсида, където е най-святото място на храма и където се извършва това таинство на Светата Евхаристия по време на Божествената литургия, която изцяло възпоменава всички действия от домостроителството на спасението, от слизането на Сина Божий, идването му на земята, излизането му на обществено служение и проповед, доброволната кръстна смърт, предаването му на смърт, принасянето на пречистото тяло и преливане и проливането на пречистата кръв за нас, човеците, и нашето спасение, свалянето от кръста, полагането на пречистото тяло в гроба, възкресението от мъртвите, възнесението, възкачването на небесата, сядането дясно на Отца, възцаряването на Христос като цар и вседържител,
на Божия престол и изпращането на Светия Дух върху апостолите на Петдесетница, за да пребъдва той до края на света, до свършека на света и второто славно Христово пришествие. Всичките тези домостроителни действия се припомнят, възпоменават и актуализират по време на евхаристийния канон, на евхаристийната молитва, а след това и вярващите се въвеждат в това таинство лично и съкровено да участват и да се приобщят за освещаването на душите и телата им, за превръщането им в истински и действени членове на тялото Христово, на църквата като мистично тяло Христово, чието глава е сам Господ Исус Христос. Сега виждаме по древната традиция и каноничната традиция, първи се причастяват най-малките деца, с което църквата изпълнява думите на Спасителя: оставете децата да дойдат при мене, защото на такива е царството небесно, и който иска да влезе в царството небесно, трябва да се смири, да приеме царството небесно като дете, т.е. с чистотата и невинността на детската вяра. И затова в израз на тези почет и изпълнение на тези Христови думи, църквата винаги показва своето уважение към най-малките Христови последователи, най-малките деца, които с чиста вяра се приобщават към нашия Господ, участвайки в таинството на светото причастяване. Много от малките деца са довеждани от своите родители както повелява и църковната традиция, църковното учение, за да бъдат въведени в благодатния живот на църквата, още с светото кръщение, с таинството на светото миропомазване и третото таинство, светото причастие и участието в Светата Евхаристия, вече запечатва и затвърждава живота на християните в благодата на Светия Дух, като истинско посвещаване в тайните на църковния живот и в таинствата на църквата. Таинствата са благодатните средства за спасение и освещаване на живота на християните. Сега отново чуваме това причастно песнопение: вкусете и ще видите, че благ е Христос, или колко благ е Бог. В причастните песнопения се използват определени стихове от псалтира, в които свети цар Давид разкрива този таинствен, мистичен аспект на общуването на човека с Бога, това освещаване на човешката душа от благодата на Светия Дух, обновяването на сърцето, обновлението на човешкото естество, благодатното озаряване на ума с вярата и истината, както ще чуем в последващите благодарствени песнопения, които християните изпълняват след причастяването със светите дарове. Вкусихме и видяхме, познахме
светлината на истината, приехме Светия Дух и видяхме духовно, опитно, се приобщихме към тази вяра, която е основата на спасението, но чрез причастието се реализира благодатната цел на духовния живот на християните, а именно общението и единението с Бога в Христа и в Светия Дух. В много и от така наречените следпричастни молитви, благодарствени молитви към Бога за това, че удостоил своите верни духовни чада да се приобщат с неговите свети тайни, се изразява чрез думите на големите църковни учители, свети Василий Велики и свети Йоан Златоуст, които са съставителите на Светата Божествена литургия в Православната църква. Това преживяване и разбиране за таинствения благодатен момент на освещаването на човешкото естество. Свети Василий Велики в своята молитва казва: Владико Христе Боже, царю на вековете и създателю на всичко, благодаря ти за всички блага, които ми даде и за причастяването с твоите пречисти и животворящи тайни. Моля те, благи и човеколюбче, запази ме под твоя покров и в сянката на твоите криле, и ми дарувай дори до последното ми издихание с чиста съвест достойно да се причастявам с твоите светини за прошка на греховете и за вечен живот. Защото ти си хлябът на живота, изворът на светоста, подателят на благата, и на тебе слава въздаваме с Отца и Светия Дух сега и всякога и вовеки веков. Амин. А също така в една от молитвите Спаси Боже народа си, се казва, че ние сме поканени на трапезата Господня, както апостолите, и с вяра ще пристъпим, без да издаваме и разкриваме тайната и да предаваме нашия Господ, както Юда Искариотски, който е бил поканен на тайната вечеря, бил е избран за апостол, но е отпаднал от това причастие, от тайната вечеря, заради предателство, което е извършил. Сега чуваме тези благодарствени, радостни, тържествени песнопения преди завършека на Светата Божествена литургия. С това завършва и нашето пряко предаване на празничната Божествена Възкресна Света литургия от Столичния катедрален храм Света неделя. Празнична служба за днешната неделя на всеопрощението, неделя сиропусна, с която започва Великия пост. Честит празник на всички, лек и спасителен пост. Бъдете отново с предаването неделна литургия и останете с програмата на Българската национална телевизия. Честит празник!